енергийният експерт Васко Начев. Подхващаме енергийните теми от европейско-руските отношения в сектора, които се развиват в контекста на остро противопоставяне и размяна на санкции. Знаете, най-новото, беларуските служби за сигурност приземиха самолет на Ryanair, само за да арестуват опозиционен журналист, а пък Кремъл подкрепи акцията. Логично това провокира необходимостта от европейска реакция, която се обмисля в момента. В този смисъл председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен обяви, че предстои промяна в европейско-руските енергийни отношения, включително в онази им част, която касае Северен поток 2. От тук ще започнем коментара. Здравейте, Васко, добре дошли в студиото. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря за поканата. Да. Как ви звучи всичко? Много е сложно и всеки един детайл допринася с още нюанси в цялата картина. Да, така е. Действително има известни така, отклонения от правата линия, ако можем така да обобщим нещата. Какво имам предвид? Сега взаимоотношенията Европа-Русия, те са достатъчно ясни, достатъчно бетонирани, нека така да го наречеме. И оттам насетне, каквото и да се опитват някой да правят, това са такива палиативни действия, които не носят някакъв сериозен различен резултат, тъй като зависимостта на Европа от Русия е в много сериозни размери. Беше широко отворено ветрилото и от страна на Северен поток 2, и от страна на Турски поток да се затворят. И друг път сме ги коментирали тези неща. А чакайте, тук е страшно интересно. Американците тъмън казаха, че ще преосмислят и няма да санкционират Северен поток 2. И сега Урсула фон дер Лайен казва, че ще има нов прочит на... Вие вярвате ли, че Европа ще излезне с решение да блокира Северен поток 2? Аз не вярвам такова нещо. Европа трябва да направи нещо, защото не може да оставя някакви диктатори да си правят каквото си искат. Да, така е. Това е... Вън от съмнение това, но това няма да бъде Северен поток 2. Защото законодателство, всичките така възможни пречки, които можеха да бъдат изкарани на яве и да послужат за блокирането на този проект, те не бяха направени, а точно обратното. Знаем от страна на Германия, кой ли не се изреди там да казва, че не пипайте, образно казано, Северен поток 2, нали така? Знаем, че германците по принцип са най-големите радетели на, как се казва, меки и компромисни отношения с Русия. Госпожа Меркел от време на време казваше, това е политически проект, това не е икономически, но въпреки всичко, нещата леко с много забавяния върват към финализиране. Да, защото тая супер мощна европейска икономика, най-голямата, тя се нуждае от енергия. Тя се нуждае от газ и германците искат да контролират този процес. Не, тя, че се нуждае, окей, но че искат да го контролират е повече от ясно. Кой процес точно искат да контролират? Ще отворя една скоба. Значи, по предложение на германците е забранен превоза на LNG с влакови композиции в Европа. Защо? Това какво ви говори? Не знам. Защо? Разтълкувайте ми го. То е очевадно. Нещата са, защото ако това нещо се отвори, във вътрешността на Европа се позволява да има LNG така, терминали на сушата, нека така да го наречеме, и това дава изключителна гъвкавост на тези, които го направят. От тази гледна точка Германия няма... Може газ да се превозва с влакови композиции. Точно, втечнен. Така, втечнен, което е 1:600. Представете си, една влакова композиция променя кардинално пейзажа в Европа.
Защото оттам... може да се внесе от всякъде и, става, и да се достави навсякъде. И изключителна гъвкавост придобива изобщо пазара на газ в Европа. Така, това и не... германците не позволяват не позволява. Това да се случи. Да, с от... какви основания? Как ще забраниш на италианци или французи да возят влак газ? Значи това е под формата на... така, за да бъде... да не бъде нарушена сигурността на Европа. Смисъл такъв, че не е безопасно... Същото е като през Босфора, където турците не дават да минават LNG кораби с втечнен газ. В същото време с пропан-бутан може да минават, където е поне три пъти по-опасен, отколкото втечнения газ, но през Босфора не е позволено. Ето същото и Германия, за да бъде по-сейфти Европа, да не стават така, катастрофи, откъдето да така произлезат други неприятни ситуации, това нещо е забранено. Ето, вижте, една просто... Знаете ли, това нещо го проучих, тъй като работех по един проект и моята идея беше в България да бъде направено едно такова нещо. Едно LNG стопанство и оттам насетне всички да така да си смучат пръста и да казват, добре, ама сега как да контролираме тези? Е, не става. Германия са погрижили това нещо да не може да се случи. Добре, Германия иска да контролира процеса. Тъй като и за това за тях е жизнено важно и Северен поток 2 да бъде построен, тъй като представете си, 2 по 55 милиарда, 110 милиарда кубически метра газ да минават през Германия. Нали? Няма нужда от така да разясняваме какво означава това. Това е единствената причина те да слагат и да не очакваме, че ще кажат не на Северен Добре, поток. Добре, южната алтернатива на Северен поток, две така наречения турски поток и частта, за която ние похарчихме над 3 милиарда, тя ще бъде ли използвана по предназначение, според вас? В какъв смисъл по предназначение? Ще тече ли газ? Ще имаме ли българската той економика сега... полза от това? Значи той сега тече. Въпросът е Европейската комисия доколко ще реагира адекватно, в смисъл, че съгласно газовата директива имаме 50% максимум от един транзитьор, един доставчик. Е, през нашата част от Турски поток няма ли е така 90% от, от газа да е Газпромски? Точно така е, да. И на входа на изхода стои Газпром. Нали, входа от към Турция и изхода от към Сърбия. Стои Газпром. И това всички го... Президента в прав текст преди седмица го каза във връзка с Турски поток 2. Да не говориме той как беше направен, колко нарушения и така нататък, но като краен ефект, ако е под 50%, т.е. с пази газовата директива, икономически няма да излезнат нещата. Бе, как няма да се спази газовата директива? Нали? България е част от Европейския съюз и така нататък. Бившият премиер Борисов, той няколко пъти се опита да представи нещата от друг ъгъл. Смисъл такъв, че газопровода има възможност да бъде увеличен чрез компресорните станции, т.е. като дигнеш налягането, но то не може до безкрайно. А те не работят тия компресорни станции още, нали? Едната работи. Едната. Да, на Расово работи. Американска ли? Да, вижте, тя не е американска. Оттам ли купихме оборудването? Оборудването е американско, да. Но това по никакъв начин не променя нещата. Беше всичко избързано така, че едва ли не е присвършен факт, да не попаднем под санкциите. Там така двусмислено беше казано кое ще влезе, кое няма да влезе. Смени се президента и нещата... Ма да, тона сега се сменя. Щом няма да санкционират Северен поток 2, едва ли биха имали основания да санкционират Турски поток? Разбира нали? Се, че няма. Там той е с много по-малък капацитет. Да не говорим, че той в близко бъдеще газ може да стига само до Сърбия, но не и по-нататък. Преди 25-та година един кубически метър газ няма да излезе извън Сърбия. Така че той не е толкова
атрактивен за Европа и т.е. заплашителен за Европа, като влияние говоря, но той е изключително важен за българския пазар. Защото ние много говориме за диверсификация на българските доставки, нали, за нашата зависимост от Русия и така, но това важи не само за България, може би в по-малка степен, но важи за цяла Европа. Да, така е. Какво може да направи Европа, за да санкционира Русия от гледна точка на потреблението на техния енергоресурс? Не много неща, защото тенденцията, която Европа така следва за масова декарбонизация, там нещата, освен че са така 2% от хората дигат шум около цялата тази история, но те са толкова кресливи, че изглежда се едно са 92% от хората. Сега, какво и за това доставките на нефт и газ, като цяло говоря за Европа, те са оставени на заден план и на два ли не 2040-2050 няма да използваме нито нефт, нито газ, а то не е точно така. Добре, стигаме до следваща тема. Разбуни духовете тая Международна енергийна агенция... Асоциация. Асоциация, да. Извинявам се, МАЕ, които казаха едва ли не, че трябва да преустановим максимално бързо добива на всякакви фосилни горива, в това число нефт и газ и така нататък, ако искаме да изпълним целите за климатична неутралност до 2050-та и веднага това предизвика буря от реакции, коментари и така нататък. Ами вижте, то, освен че е тъжно, то е така изключително смешно едно такова твърдение. Само или когато изпълняваш някаква политическа поръчка или много не си наясно с нещата, би направил човек такова изявление и такива изводи. Все пак това е организация, която се занимава с анализи и с прогнози. Между другото, последните 15 години ни следа почти всички прогнози в областта на нефта и газа. Трябва да ви кажа, че техните нито една не се е съвпаднала. За последните 15 години нито една прогноза на МАЕ не се е изпълнила. Диаметрално противоположно. Как изглежда картината всъщност? Сега, ако погледнем истинските, така, реалистичните прогнози, които ги дават агенции, наистина свързани с бранша, но от независима позиция, очакванията са, че нефта до 2028 година така ще продължи търсенето да нараства, след което 1% на база, на годишна база ще става спада. Тоест, ако погледнем 2050-та, какъв потреблението на нефт след 2028 ще започне 2028, да спада с по 1% на година. На годишна база, точно така. Това означава 2050-та някъде ще бъде около 88 милиона барела на ден. Сега ползваме 97, очаква се да си възвърне позицията от 100 милиона барела на ден, след което да почне да спада леко, както вече казах, с 1%. 88 милиона барела... Няма ли да повлияе по-силно този почин за преминаване към електрически автомобили? Значи, желание и възможности са две различни неща. Трябва така добре да си даваме сметка за тези това състояние на духа. Прекъснах ви 88 милиона барела за газ, искахте да говорите, или за петрол? Не, това е за нефт. За нефт. За газа се очаква... 88-те милиона се отнасят за 2050-та година, така. Ако прогнозата е вярна за по 1% спад на година. Точно така. Да. На базата на това как ще влияе ВЕИ сектора, всичките тези неща, нефта ще бъде консумация 88 милиона барела на ден. Така, освен всичко друго, прогнозата за газа е, че до 2030 ще нараства с 1%, след което ще започне лек спад. Така, представете си, петролните компании са заложили много жесток капан. Тъй като на базата на тези прогнози, общо взето виждаме, че ако някой събере платната, то няма да са много, така, най-много на най-високо
ниво. Тоест, достатъчно активи ще останат в тяхна полза. На всичкото отгоре обаче, те казват, тъй като вие ще продължите да ползвате нефт и газ, ние ви предлагаме да работим в посока, за да бъде изпълнена декарбонизацията, да работим в посока улавяне на въглеродните емисии. За целта ние имаме много празни газови находища. Тоест, освен че ще плащате за нефт и газ, вие трябва да започнете да плащате и това, че ще улавяме въглеродните емисии и ще ви ги съхраняваме. Цената... Какво значи да ги улавяме? От атмосферата по специална технология да бъде извличен въглеродния двуокис? Защото има такива технологии. Има, но това е, нали, само сферата някой може да сънува за такъв вид. На лабораторно улавяне. Ниво е. Така, говориме, примерно, да вземем Марица Изток. Някои от тецовете в Марица Изток, те, изгарайки въглища, отделят много въглеродни емисии. Има специални устройства, които се монтират на изхода и оттам да става улавянето. Този процес е толкова скъп, че представете си цената на газа, трябва да добавите между 10 и 13 евро на милион британска термална единица. И за този бизнес потриват ръце и точат зъби големите петролни компании. Естествено. За това казвам, че те са приготвили жесток капан. И е въпрос на време. Не дали, а кога ще штракне. Запомнете този разговор, който водиме сега, и ще видите, че в един момент така силно ще штракне, че няма да има излизане от нея. Всяка компания си мечтае да е на входа и на изхода на бизнеса. И това не мога да разбера как е възможно. Европа е бедна откъм ресурси. Защо се поддава в тази посока? Това не мога да си отговоря. И водят умишлено. Сега, дали нечи лични интереси така са успени да бъдат наложени, не мога така да гадая, но ви казвам какво ще се случи. Това нещо е невероятно и само хора, които не познават бранша... Това е по адрес на зелената сделка на Европа и новото политическо говорене и новата политическа коректност. Вижте как се появява зелен мазут. Зелен втечнен природен газ. Всичко да бъде в зелено. Как става това? Али, някой плаща, за да откупи емисиите и някой друг да казва, че газът му бил зелен. А може би едно такова ново политическо начинание и такъв рязък завой икономически ще отклони трилиони от една посока в друга посока. Може би ще даде нов, как се казва, начален тласък на нова икономика. Извинявайте, но това е изключително скъпо начало на нова икономика. А знаете, че каквото и да си говорим, накрая като теглиме чертата и като видиме, че отдолу е със знак минус и всичко се разпада като кула от карти. Още нещо искам да ви кажа. Според мен, 2025 година ще бъде повратната. Защо? Защото тази кула от илюзии ще се срути. Не може, разбирате ли, когато под чертата знака е отрицателен, е няма кой да плаща за такова нещо. Нали? Няма кой да плаща. И за сега кога казвате, че ще се срути кулата от карти? 2025. Защо точно тогава? Защото предстои нови избори за Европейски парламент и докато се създадат нови комисии, нови хора, тогава... Да, но до тогава колко мастило ще е изписано по разни директиви, колко пари ще са изхарчени... Всичко е на хартия. Всички проекти, било то пилотни... Кой ще плати тази сметка? Ние, разбира се. Кой друг да плати? Вижте, сега от 1 юли мога да ви кажа, че тока ще поскъпне между 3 и 5%. Газа минимум 14%, топлоенергията между 14 и 50%. Това как ви звучи? Защо? Откъде идва? Откъде идва?
Ами цената на природния газ непрекъснато върви нагоре, защото казват не инвестирайте. Естествено, спекулантите потриват ръце и помпат цената нагоре. Да, тя ще падне малко. Това не може да продължи до безкрайност, но ще остане на много по-високи нива от нормалния пазар, който би могъл да поеме цена. Тя ще остане по-висока с една единствена причина, именно това залитане в зелена посока. Защото, за да предложите зелен LNG на пазара, примерно, вие трябва да платите емисиите, които съпътстват това количество газ. За да ги платите, нали, няма откъде да дойдат, освен да рефлектират върху цената. И по този начин стават по-скъпи енергоносителите, енергийните ресурси и оттам насетне те рефлектират върху цената на тока, цената на парното и така нататък. Вие вече ми казахте, че прогнозата до 2028 цената на петрола да расте респективно, защото ще расте търсенето до тогава. Но сега в краткосрочен план до кога очаквате да расте цената? Защото... Да, защото в момента заради възстановяването на икономиката и прочие настроения на пазара, самолетите почват да летят отново, но, нали, хората започват да пътуват. Какво казва? Спрете късите полети. Нали, някакви безумни идеи се въртат. И понеже всеки иска да се хареса и да покаже колко зелен е, и казва, да, това е добра идея. Вижте, тя отиде в Европейския парламент миналата година. Е на това болно дете, където, нали, би трябвало да, така, да изказвам... Но то не е виновно детето, зад нея стоят... Разбира се, че зад нея капитали, стоят, сили, да, пиар, агенции... Тя е на преден план и всички в европейски парламенти ръкопляскат. Това да сложиш едно дете на преден план, за да преследваш... И, това е малко... Малкото е неморално, но на хората... Какво да ви кажа? Сега... Да не влизаме в конкретика специално по тази тема, защото наистина е безсмислено. Добре, понеже нямаме време, последен въпрос. Какво се случва с фракинга? В Америка две компании, една петролна и една газова, на обща стойност 15 милиарда долара, договориха сделка да правят нови неща в фракинга. Е ли дошъл момента, в който отново да влезнат в играта тия компании, които добиват по този начин? Значи, те никога не са излизали. Те никога... Те... Да, но при много ниска цена, нали, не им излиза сметката и спират. Ами вижте, над 30 долара, когато е цената на нефта, смятайте, че и да плача, защото не могат да реализират 100% печалба. Значи, петролните компании, когато са под 100% печалба, и ще чуете... невероятен плач от тяхна страна. Нали, работя в този бранш повече от 20 години и много добре знам и реакциите, и кога, защо, и как. Значи има правят полза и от изказванията на Грета, все пак. Вижте, и обратната страна на медала, нали? Те тяхното винаги си го вземат. Винаги. Или в по-големите случаи. Малко е... Са моментите, както когато падна преди миналата година под 30 долара, но такава беше ситуацията. Тогава и той падна за кратко време. Или с отрицателен знак беше цената на петрола за няколко часа. Това са спекулативни реакции, да се види доколко пазара понася такива неща. Защото, нали, приказки много, но винаги пазара се проверява, се тества. Издържа ли или не издържа. И за това виждаме такива неща. Сега, трябва да ви кажа, до края на годината можем да бъдем спокойни. Цената на нефта ще бъде между 65 и 70 долара. В този порядък. Няма да имаме нищо различно, тъй като за тази цена всички са доволни. Тя е общо приета и за едната, и за другата страна. И оттам насетне, вероятно ще има от време на време някакви рязки повишения или намаления. Спекулантите, само да се появи нещо условно, и веднага атакуват пазара, но то е краткосрочно за няколко дни. Нещата се връщат в нормална позиция. Това е, което ни очаква. Дори не очаквам и 22-а. Вижте,
търсенето на електроенергия ще бъде възстановено от 2028 година от пандемията. Разбирате ли? Чак. Чак 2028 година. Представете си колко сериозен е така ефекта върху икономиката. И от там насетне много е важно как ще се развие ситуацията около COVID-а. Дали по-бързо страните ще излезнат, т.е. да свалят процента до минимум, или пак на есен ще имаме вълни нагоре. От това важи и как ще се развива икономиката като цяло. А едно от първите неща, това е цената на нефта и газа, те най-напред реагират на такива ситуации. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрав. Желая успех.